А кое е най-странното желание? В интерес на истината, в Швеция имахме един такъв пациент, който дойде на консултация и каза: искам да ми присъдите опашка. Което беше... И последва кратко мълчание. Представям си. Да, ние стигнахме опашка бързо до заключението, че той има нужда повече от друг тип специалист. А, може ли? Ей, Боже, как? Не, разбира се, че не може, но... Аз не вярвам, че има граници. Не вярвам, че има граници. Може би... Обясни ми, когато си пластичен хирург с дълга практика и когато срещаш нови хора, има ли го професионалното изкривяване? Като ги видиш, си кажеш, тоя печага има нужда. Аз имам малко по-различен подход. Никога не казвам на пациента какво... Като отвориш вратата, не кажеш, ей! Нали, ами... Няма го това. Ами ще ти кажа защо. Защото се случва. Влиза жена, която виждам, а тя идва за нещо друго. А, да!